Сега, в първия учебен ден Иванчо и Марийка отишли на училище и даскалицата попитала децата. Деца, искам всеки да разкаже какво добро е направил през лятната ваканция. Марийка? Аз спасих едно коте от дървото. Криси? Аз помогнах на една баба да премине през улицата. Гошко? Аз помогнах на баща ми да оправи колата. Иванчо? Ами, госпожо, аз спасих Марийка от изнасилване. Браво бе, Иванчо! И как направи това? Ами, убедих и да ми пусне. Знаеш ли, това е много странно. Пата ми се роля, която ме мандръсат още в първата серия. Това нищо не е. Ме мандръсаха още на кастинга. Една блондинка, докато карала колата си по пътя, звъннал мъжа й и казал: Скъпа, къде си? Карам задръстване. И какво? Голямо ли е задръстването? Не знам, аз карам първа. Хей, къде си спряла? Какво си мислиш, че правиш? Имаш ли триъгълник? Да, но го обръснах преди да тръгна с колата, а тя се развали. Един комшия поканил в къщи комшийката и решил да я почерпи с вино. На нея много й харесало виното и си изпила чашата почти на екс. И той казал: Кумшийке, да ти налея още вино? Не, благодаря. Имам проблем с краката. Какво? Да не би да се подуват? Не, отварят се. На една жена мъжът ти се прибрал от командировка с един ден по-рано, а тя в този момент била с любовника си. Жената нямало къде да го скрие и го изпратила на балкона. А на балкона имало само един фикус. Точно в този момент в спалнята влязъл съпругът. За да замаскира положението, му казала: Скъпи, точно за тебе си мислех и си представях как правим любов. Много ми липсваше. През това време изплашеният мъж на балкона му хрумнала гениална идея. От листата на фикуса си направил поличка, а от стъблото копие. Отворил балконската врата и тичайки през стаята извикал: От тук да е минавал някакъв мамут! Миличко, от колко време вече сме заедно, а никога не си ми се усмихвала. Нали искаш сериозна връзка, бе? В час по зоология учителя такъв дига Иванчо и му вика: Кава, Иванчо, по тия яйца може да разбереш каква точно птица е това? Не мога. Добре, а по тия яйца? Абе, не знам. По тия яйца? Абе, де да знам, бе. И учителя такъв се нервирал и казал: Абе, това ти е фамилията на тебе. Па Иванчо се фанал за дюкяна и му казал: Ела да пипнеш яйцата и ще разбереш. Сега, един мъж гледал футболен матч с любимия си отбор, но все не може ли да отбележат гол. А края на второто по време наближавал. А любящата му жена, за да го измъкта от лошото му настроение, му казала: Иване, искам да вкараш гол в моята врата. Окей, бебче. Надуй свирката и веднага ще бия дуспата. Бил командировка са нашето момче, обаче нещо ги познали по-рано и сега това ще си казал, ще изненадам жена ми. Прибрал се такъв, лекичко отваря, тихичко се сключва вратата, влиза, отваря спалнята, бам! Вола види там с любовник. Всички изтръпнали, военния направо по отдел, фанал любовника за врата и му казал: Излизаме навънка, сега ще отепа. Тая настрахнала, всички направо в напрежение и жестоко. Изкарва го нашия навънка
И така твоя трепе и той вика: Спокойно, бе, гледай сега какво ще направим. Вадим пистолета, стрелям 2 пъти в въздуха и падаме и двамата все едно сме умрели. Значи така, като дойде мойта, при кой се фърли пръв, значи него го обича най-много и с него ще остане. И он сега се надъхал, наш извадил пистолета, гърми 2 пъти в въздуха, тия припаднали двамата, тая нашата сега дошла, гледа, какво да види и двамата на земята. Изведнъж вездава вътре и почава да вика: Пешо, излиза от гардероба, бе! Тия малумници се застреляха двамата, бе! Сега, в училището на Иванчо започнало да се изучава нов предмет по сексология. И учителката казала на децата: Деца, ние започваме да изучаваме интересен предмет. Много скоро в нашия клас момчетата ще се интересуват от момичетата, а момичетата от момчетата. Иванчо вдигнал ръка. И госпожата, и непознат ученик Иванчо бил до този момент, му казала: Кажи, момче. Госпожо, а може ли тези, които вече са мъдръсали, да отидат да играят в футбол? Марийка изпуснала автобуса за нейното село и отишла при Иванчо. Иванчо, ще ме закараш ли до вкъщи, че си изпуснах автобуса, а следващия много късно? Веднага, Марийке, качвай се на колелото. Стигнали до съседното село и Марийка казала: Иванчо, забеляза ли, че докато ме возиш аз бях без гащи? А ти забеляза ли, че това колело е без рамка? Хайде, Марийке, да отвориш борсата, че курса се вдигна. Стига, бе, Иванчо! Кое време е? Борсата вече е в почивка. На сутринта. Хайде, Иванчо, събуди се, че борсата се отваря. Марийке, курса вече падна след нощната ръчна разпродажба. Сега, един пичага, докато си карал мотоциклета по крайбрежната алея на плажа, видял една красива и секси мадама по-бански да кара по бреговата ивица и за по-пряко пресякал направо през плажа и започнал да я преследва. Но тя го видяла и спряла мотора си. В първия момент той от неудобство се стъписал, но когато видял черовния и страстен поглед на красавицата, подигравателно казал: Забелязах, че много ти криволичи мотора по пясъка. И ти да си няколко часа между краката ми, и ти ще криволичиш. Сега, един ден, един мъж отишъл на преглед при уролог и казал на доктора: Докторе, не ми става. Какво да правя? Хайде, съблечи се да те прегледам. Съблякал се мъжът и го попитал: Жена ти къде е? Навън е, докторе. Чакаме пред вратата. Хайде, облечи се и ме изчака отвънка и кажи на жена ти да влезе. Излязал човекът и изпратил жена си при доктора и седнал да чака във фоайето. По едно време чакал и докторът го извикал: Слушай, с теб всичко е наред. В твоята жена е проблема. И на мен да ми става. Две бабички се срещали навънка пред блока в градинката и докато клюкарствали, едната попитала другата: Ама сике, каква е тази поза 69, ма? Апче, музикална поза, мисля. Жените свирят на кавал, а мъжете на хармоника. Сега, един мъж бил на почивка в екзотичен курорт. Докато се разхождал, видял една красива блондинка и без много да му мисли я запитал: Ще възразиш ли, ако ти кажа, че те харесвам и желая да правим любов? Ами, никога не съм го правила. Никога не сте го правили. Не, бе. Никога не съм възразявала.
Муцка, какво е молебен? Ами, първо те водят на мол и след това те оправят. Един мъж отишъл при психиатър, защото усетил, че нещо не е добре. И му казал: Докторе, много съм зле. Мебелите ми говорят. Как така? Разкажи ми. Ами снощи се прибрах малко по-рано от очакваното и си легнах с жената да спием. По едно време гардеробът казва: Заспа ли вече? Да. И аз да си ходя. Къде си тръгнал, бе? Още те изплащам. Една жена, докато спи през нощта с мъжа си, сънува кошмар и започва силно да крещи. Така събужда мъжа си и той в стресното състояние е попитал: Какво има, скъпа? Сънувах, че ме гонят канибали и тичам, а пред мен има огромна пропаст. Няма друг избор, скачам и политам надолу. За щастие успявам да сграбча едно дърво, което стърчи от една скала и след това се събудих. Виждаш ли? Успяла си да се спасиш, а сега пусни дървото. Таксиджия качва чисто гола жена. Тя сяда на задната седалка, а шофьорът прекъснато я наблюдава в огледалото. Ти какво гледаш, бе? Никога ли не си виждал гола жена? Абе, виждал съм. Само, че ми е много интересно. Откъде ще извадиш пари да си платиш сметката? Сега, едно младо семейство му предстояла първа брачна нощ, а булката била супер ненаситна. Един път, втори път, трети път, шести път. Вече започнало да се съмва, а тя продължавала да иска. По едно време тя започнала да се унася и да задремва. Мъжът тихо мълком се измъкнал и отишъл до тоалетната да пусне една вода. Минали 5 минути, 15, мило го нямало. Жената се разсънила пак и отишла да провери защо се бави мъжът й. Погледнала в тоалетната и какво да види. Мъжът й си е разкопчал дюкяна, гледа вътре и шепне: Споко, бе. Не се бой. Можеш да излезеш вече. Тя вече спи. Една жена отива при гинеколог на преглед. Гинекологът ляга на пода и дава наставления. Събличайте се с широко разтворени крака и бавно минавайте над мен. Но ошишаваната пациентка медицинската сестра обяснява: Не се притеснявайте, той е добър специалист. наскоро завърши, а преди това работеше в автосервис.